то не е важно. Аз коя да те питам една работа. Как ти беше твоето име? Името ти как беше? Я знае, Колю. Ти си много голям алкохолик. Виж там какво става. Чакай. Я малко така отдолу малко. Дигни ма отдолу. Малко. Чай, там Чакай малко. Къде там ма? истински. Ама аз искам тук малко. Чакай малко. Къде ма водиш веднъж? Там истински. Ама къде отивам ти сега? Подай ръка по-бързо. Така е. Аз ще се обадя. Не спрям телефона, то сега звъни по-силно. Не звънна, аз ако не звънна, кой да звънни? Май се показва някой от тук се показва. Добър вечер! Добър вечер, значи, еди съседки тук хубавото момче има един въпрос, значи, тук бе, какво се дърпаш? Какво може да ни предложите на нас двамата за 20 лева? За 20 лева? Да. Предлагам ви да отидете там и да се изпраскате. Наташа, пета стая, освободете. Изтече времето. Ей, ще се намери някой да ти развали играта. И ти какво му каза? Така ли? Добре. Добре, ще се чуем по-късно, че клиенти звънят пак, да. Айде. Пак ли вие, бе? Госпожа, ние сме готови на кого трябва да платим? Що си облякал ризата? Сама, ти си облякал моите.